Айде! Идвай. Ами правилно. Аз се изморих. Не, с челап. Два пъти вляза и ми свършва въздух. Иначе си пази биричката за прецизора вече. А той не отпадна ли? Не бе, тук. Да, снимам Яна. Снимаш ли? Да. Хубаво, ама много да извърши паметта. Как свърши много и здрави, нали се прибираме? Хубаво, ама ще стриш видео, ще ма снимаш рамка. Добре. Ако свърши. Този път е с клипче. Не знам как се получи. Появи се рек. Щом се появи рек, значи. Ето го Ивайло. Така. Значи някой на някой ще Ето го и Калуян. Чакай, Яна, чакай малко да се придвижа до място, къде че мога да фана. Абе, сигурно ще мога, ама чакай, че с една ръка и държа, искам да не ми измим. Чакай. Да се блъсна. Ох, ай. Така, това беше добре. Айде сега и тебе. За камера. Какво стана? Ето го и Младен така. Младене, здрасти. Да. Чао си нещо, ако се отбрезка.